недостиг на свинско месо в Хасково след забраната за транспортиране на животни в цялата страна. Започва ремонт на кръговото кръстовище на изхода на Хасково в посока Кърджали. 78-годишната бивша учителка Димка Радославова е читател номер 1 на Хасковската библиотека. Добър вечер на 15 януари. Вие сте с новините на ЕТВ. Недостиг на свинско месо в Хасково след забраната за транспортиране на животни в цялата страна. Един магазин в областния град затвори врати. Други започнаха да внасят от Западна Европа. Докъде ще доведе дефицитът на българско месо, вижте в следващия материал. След като от Българската агенция по безопасност на храните забраниха движението на прасета от и към животновъдни обекти и кланници в цялата страна, в Хасково вече се усеща наближаващата криза, защото на практика магазините няма откъде да зареждат прясно българско свинско месо. За късмет сме голяма фирма с голяма база и работим с наличното, което е останало от петък. Срока на годност на животните е 7 дни, на месото, на карантията е по-малко, съответно карантията ни свърши, но месото успяваме да поддържаме свежо месо за нашите магазини фермерите. Какви налични количества имате? Ами не мога да кажа, тъй като те постоянно намалят, тъй като нали, вкарваме производство и в заготовки, в крайми, в наденици, но се надяваме до събота да имаме наличност. И докато някои успяват да оцелеят, други нямат този късмет. Първият затворен магазин в Хасково е вече факт. Той се намира в квартал Орфей. На входа на търговския обект е залепено съобщение, на което пише, че месарницата няма да работи до вдигане на забраната. Забраната за движението на свине беше наложена заради влошената епизоотична обстановка. Тя е в сила до извършване на официален контрол и надзор, доказващ отсъствието на вируса на африканска чума по свинете в свинефермите, използваните транспортни средства и в обектите за крайно местоназначение на животните. А след това от понеделник нататък, ако не вдигнат забраната? Ми ще търсим алтернативни начини. Ще намалим месото, ще имаме няма забрана за телешко, така че ще продаваме основно телешко и ще търсим и други начини. Внос? Внос е изключено. Ние работим само с прясно българско месо. Говорим за други видове месо. Може магнешко да продаваме, телешко може да продаваме. Доста от колегите ви в града минаха на вносни меса? Ами нямат избор. За съжаление нямат избор. Междувременно последното увеличение на свинското месо беше преди 2 месеца в началото на декември, като тогава то поскъпна с 20%. Наближаващата криза обаче предвещава ново по-голямо увеличение. С колко? Все още никой не може да каже. Това може да стане ясно след като излезнат пробите от свинекомплексите, разбере се какво е състоянието на животните, колко животни трябва да бъдат умъртвени и как това ще повлияе на търсенето на месо и оттам можем да разберем как ще тръгнат свините. За сега единствено на територията на Хасковска област няма случай на африканска чума по свинете. Опасно замърсяване на въздуха в Хасково със свини прахови частици бе отчетено днес. Това показва картата на гражданската мрежа с станции и сензори за замерване. Високи нива на запрашеност бяха регистрирани в 4 точки на града. Стойности над нормата за запрашеност със свини прахови частици бяха отчетени през целия ден днес в района на парк Енана, кварталите Младежки хълм и Воеводски, както и в центъра на града. Тази сутрин нивото на запрашеност бе над 100 микрограма прахови частици на кубичен метър, а в късния следобед достигна 78 микрограма на кубичен метър при средно денонощна норма 50. Нивата на запрашеност в Хасково са над нормата от 9 януари насам, показват данните, като най-високи нива са отчетени вчера. Средно 136 микрограма прахови частици на кубичен метър или близо 3 пъти над нормата, което е рекордно замърсяване за последните 4 месеца. В новия бюджет 2020 на община Хасково, който утре ще бъде обсъден публично в зала Хасково, са предвидени близо 200 000 лева за разработване на актуална общинска програма за качеството на атмосферния въздух и намаляване на замърсяването. Припомняме, че в края на миналата година кметът Станислав Дечев подписа договор за закупуване на 5 нови електрически автобуса и 6 зарядни станции и изграждане на необходимата инфраструктура. Проектът по оперативна програма «Околна среда» е за близо 6 милиона лева, а целта е именно подобряване качеството на атмосферния въздух в общината.
Задържаха 53-годишен мъж от хасковското село Брягово за нелегален превоз на пътници. Образувано е досъдебно производство. Със случая се занимава и изпълнителна агенция автомобилна администрация. Микробусът е спрян за проверка вчера сутринта на булевард Съединение в Хасково. В превозното средство пътували петима души – мъже и жени, които след разпит от страна на полицаите обяснили, че се качили от разклона на село Брягово и били докарани до града срещу заплащане. Така полицаите установили, че 53-годишният шофьор извършва нерегламентиран превоз на пътници, без да притежава съответната правоспособност за това. Случаят е поет от служители на областния отдел автомобилна администрация, откъдето съобщиха, че има издадена заповед за спиране на превозното средство от движение за срок от 6 месеца, като са свалени регистрационните табели на буса. По случая е образувано и досъдебно производство, като след приключването му при доказване на вина на мъжа ще бъде наложена и глоба в размер на 2000 лева. Това е първият засечен нерегламентиран превоз за тази година в Хасково. През 2019 глобени за нелегален превоз с общо 13 превозни средства. За три от случаите има осъдителни присъди след бързо производство. Започва ремонт на кръговото кръстовище на изхода на Хасково в посока Кърджали. Вече е създадена необходимата временна организация на движението. Ремонтът на кръговото кръстовище е съгласно нормативните изисквания. Строителството ще се извършва съгласно всички изисквания за безопасност на пътното съоръжение. Днес се поставят знаците за временна организация на този обект, който трябва да стане във връзка с новите изисквания за този тип кръгово движение. Трябва да бъдат утре приети от КАТ и официално стартира обекта. Той е за 19 075 лева, ще се изпълни от фирма ABAD и трябва да приключи до 15 календарни дни. Ремонтът предвижда смъкване на нивото на ограждащия елемент на кръговото кръстовище. В момента той е 40 см, което е в разрез с обнародваната през 2012 година наредба. Припомняме, че заради честите катастрофи, някои от които фатални, нивото веднъж вече бе смъкнато преди около 2 години. Кръговото, което го виждате в момента, трябва да бъде намалено нивото му почти на кота 0. Ако влезе някой, не дай си Боже, да излезе през него, а не да се удари в него, да станат нещастни случаи. Междувременно на другото кръгово в района на индустриалната зона към Димитровград са поставени нови дублиращи знаци за ограничение на скоростта. Целта е да се заостри вниманието на шофьорите, които отдалеч да имат информация за наближаващото кръгово кръстовище, коментираха от областното пътно управление в Хасково. В репортаж преди два дни ви разказахме как при мъгла знаците трудно се виждат от шофьорите, които карат в лявата лента за движение. Над 340 кг контрабанден препарат с пушене с наргиле в товарен автомобил откриха при съвместна проверка митническите служители на капитан Андреево и гранични полицаи. На входящо трасе на капитан Андреево е пристигнал товарен автомобил с турска регистрация, пътуващ от Турция през България за Западна Европа. Шофьорът, турски гражданин, представил редовни документи за превозваната групажна стока. Камионът е селектиран за щател на митническа проверка, при която по шасито на товарното помещение са открити 346 пакета смес за паста за наргиле в разфасовки от 1 кг. Акцизната стока и превозното средство са задържани. По случай образувано досъдебно производство от следващ митнически инспектор под надзора на окръжна прокуратура Хасково. На шофьора на камиона е повдигнато обвинение. 10 години от отварянето на граничния пункт край Златоград бяха отбелязани днес. Водосвет за безаварийно пътуване беше отслужен в параклиса Свети Свети Константин и Елена, който се намира в района на КПП-то. Годишната уважиха областният управител Недялко Славов, кметът на Златоград Мирослав Янчев, гости и жители на най-южния град. Граничният пункт край Златоград беше открит официално точно преди 10 години. И макар че КПП-то обслужва основно туристически път и преминаването на товарни автомобили е забранено, за това време през него са преминали 1 милион 420 хиляди автомобила и над 4 милиона и 300 хиляди души. За изминалата 2019 ръстът на преминалите е 3%. 129 хиляди моторни превозни средства и около 300-400 хиляди души. Значението на пункта не е само в цифрите. Ако не беше отворен този пункт, сега изобщо не можехме да мечтаем за отварянето на други пунктове. Визирам и Маказа, визирам и Родозем, визирам и Ивайлоград. Така че огромното значение на пункта при Златоград е и това, че той стопли много взаимоотношенията между България и Гърция, респективно между нашите региони, и нека да си го кажем, свали тотално притеснението на гърците, които
тогава бяха много съществени и бяха важна и почти незаобиколима пречка за отварянето на каквито и да било гранични преходи. Освен, че се затвърдиха и се разшириха контакти ни с гръцката страна, отделно се създадаха и много възможности за бизнес, за развитието на туризма, за развитието на малкия и на средния бизнес в нашия регион и смятам, че този пункт през тези 10 години си даде своето значение. Още преди отварянето на границата в района на КПП-то беше издигнат параклиса Свети Свети Константин и Елена. Пред него днес се събраха хората, отбелязващи 10 годишнината. Отслужен беше водосвет за здраве и безаварийно пътуване на преминаващите през граничния пункт. И Твое съхраняя средством Твоим жителство. Промени в подоходния критерий за получаване на детски надбавки настъпиха от началото на тази година. Това съобщиха от дирекция социално подпомагане в Смолян. Промяната се дължи на увеличената линия на бедност, която за 2020 година е 363 лева. Размерът на самата помощ за отглеждане на дете до завършване на средното му образование не е променен. Тя продължава да е 35 лева. Заради определената за тази година линия на бедност от 363 лева обаче има промяна в подоходния критерий. До сега помощите бяха, подоходния критерий беше 400 лева, до 400 лева. Сега вече е 410 брутен доход на член от семейството. Когато кандидатите за 80% от помощта, там съответно подоходния критерий е от 410 лева и една стотинка до 510 лева. С линията на бедност са свързани и добавките, които получават хората с увреждания. На база линията на бедността настъпиха промени в сумите, които сплащаме по месечната финансова подкрепа по закона за хората с увреждания. Там сумите са вече различни, т.е. те пораснаха с малко. За различните групи увеличението варира от левче до близо 9 лева. Днес виртуалната енциклопедия Wikipedia празнува рожден ден. Към настоящия момент разноязичните й версии са над 270. Заличили през годините електронния вариант желанието ни да се здобием с търсената информация от книжен носител или все още има хора, които предпочитат да идат до библиотеката? Екипът ни потърси отговор на този въпрос. Днес Wikipedia навършва 19 години. Проектът започва на 15 януари 2001 като допълнение към Newpedia. В виртуалната енциклопедия има над 20 милиона статии, включително над 200 хиляди в българоязичната версия, създадена от над 100 хиляди доброволци. Или поне така пише в Wikipedia. Съществуват над 270 разноязични версии, около 100 от които сравнително активни. Основател на Wikipedia е Джимми Уелс, а името дава Лари Сангър. С времето виртуалната енциклопедия се превърна в по-лесен метод хората да получават търсената от тях информация. Дали от вкъщи чрез персонален компютър или директно от улицата чрез високотехнологичен мобилен телефон. Възможността, която предлага използването на Wikipedia, до голяма степен замени ходенето до библиотеката. И въпреки новите технологии, все пак има хора, които предпочитат да се докоснат до книгите, да набавят необходимата информация от книжния носител. Такива са наблюденията на работещите в регионалната библиотека Христо Смирненски в Хасково. Библиотеката разполага с богат фонд. Имаме общи енциклопедии, енциклопедични речници, енциклопедии по всички отрасли на знанието и винаги са в помощ, която даден читател търси информация. Читателите на Хасовската библиотека се доверяват на информацията в книжните енциклопедии, дори да имат възможност да проверят в интернет. Винаги им изглежда по-достоверна информацията там. В Хасковската библиотека разполагат с много ценни книги, като този малък, но само по размери, речник на Николай Райнов. Изданието от 1928 година. Това е специализиран справочник, нали? Не е общ, но в архитектурата, в живописта. В регионалната библиотека в Хасково имат енциклопедии на различни езици и в различни направления. Книгите са издадени в различен период от историята. В своя фонд библиотеката разполага дори с енциклопедия на близо век и половина. 78-годишната Димка Радославова е читател номер едно на Хасковската библиотека. Тя е прочела 253 книги през 2019. През миналата година Хасковската библиотека е регистрирала 17 000 посещения в заемната за възрастни.
На официална церемония днес в регионална библиотека Христо Смирненски бе награден най-активният читател за 2019 година. Димка Радославова. Госпожо Радославова, заповядайте. Благодаря. Трогната съм. Тук сме ви приготвили едни малки подаръчета. Хубави книги, които съм сигурна, че ще ви харесат. Издания от наши проекти. Димка Радославова е пенсионер. Работила е като учител. Активен читател е в Хасковската библиотека от 11 години. Любимите книги, които 78-годишната жена обича да чете, са шпионските романи, в които има преплетена и любовна история. Аз вкъщи имам много книги и в апартамента на майка ми има толкова много книги от времето. Ама нали те сега едни отричат, други не, но за мен всяка книга е хубава и обичам да си купувам, но сега не купувам много, защото ползвам чудесната библиотека. Хората тук са много внимателни, мили, винаги ме обслужват както трябва и какво да искам повече. Димка разказа, че свободното време, с което разполага, го запълва предимно с четене на хубави и интересни романи. Има дни, когато като почна вечерта книгата и сутринта до 5 я прочитам. Така че за мен различно. Аз съм сама, съпруга ми през 10 години почина, така че нямам ангажименти. През миналата година най-четен чуждестранен автор в Заемната за възрастни е американската писателка на бестселъри в жанра любовен роман Даниел Стил. Най-заеман български автор е писателят, познат под псевдонима Щастливеца, Алеко Константинов. Рекорден брой посещения отчита през миналата година Хасковският исторически музей. Най-много са записаните ученици, които са разгледали всички експозиции и са взели участие в образователната игра «Търсене на съкровища» в музея. През следващата година от културната институция предвиждат нови и интересни мероприятия за младите си посетители. За четвърта поредна година музеят в Хасково бележи ръст по посещаемост. Той разполага вече с 6 експозиции, обхващащи периода от неолита до края на Втората световна война. През миналата година той е бил разгледан от 7285 посетители или 585 повече от 2018 година. Най-осезаемо е увеличението при учениците, за които културната институция се превръща в любимо място. 400 от тях са се включили в образователната игра «Търсене на съкровища» в музея, която обхваща всички експозиции. Продължаваме и то с второ ниво, както се казва, понеже вече осъвременихме и експозицията, която е възрожденската, и нашите колеги ще сложат номерация на самите витрини, за да могат да ги включим в тази игра. Ще включим и от най-новата история. Това са няколко етажа. Искам да кажа на нашите съграждани и гости на града да дойдат да видят, че музея наистина има какво да им покажи. Самата игра ще очакваме второ ниво, даже може би и трето ще направим, но това вече с времето ще го направим. За децата и младежите на Хасково са били организирани редица мероприятия, като коледа в музея, работилничките за сурвачки, мартеници и великденски яйца, както и многобройните иновативни уроци по български фолклор. През следващата година музеят отново ще наблегне върху работата си с деца. За тази година сме приготвили предимно повече да работим с деца и с млади хора, като лятото, когато е ваканцията, може би юли месец, точно ще го прецизираме допълнително, ще направим лято в музея. И ще се опитаме да привлечем предимно деца и ученици в музея да дойдат и да почувстват на практика някои от нещата, които са се случвали в миналото. През миналата година са се организирали още редица изложби, представени са албуми и списания, дело на уредниците и историците в музея. Представянето на нови експозиции също бе част от културните мероприятия, привличащи малки и големи посетители. Мерт Рамадан се класира на полуфинал на Държавното първенство по тенис. В спорт за място на финала на сингъл състезателят на Хасково 2015 ще играе срещу Денислав Проданов. Петима състезатели на Хасковския клуб Атлетик ще участват на националния шампионат за юноши и девойки. Първенството ще се проведе в София.
Републиканският чемпионат за юноши и девойки до 18 години е в събота и неделя. В надпреварата в столицата ще се включат петима състезатели на спортен клуб Атлетик. София Сарандева ще направи опити в тласкането на гюле. В същата дисциплина ще участва и Мария Габрова. В спринтовете ще се включат Даниел Стоянов и Никол Пашелиева. Стоянов ще стартира на 200 метра. Никол Пашелиева пък ще участва в спринта на 400 метра. Дебют на национално първенство ще направи Яна Димитрова. Така се разделяме. Следете ни на нашия сайт etv.bg. От нас спокойна вечер!